Професионална гимназия Свети Димитрий Солунски, Асеновград. Давайте, закъсняваме за час. Я погледнете какво има на този телевизор. Алекс Костадинов Ангелов. Професионална гимназия Свети Димитрий Солунски, 12 клас. Хоби – готвене. Нека видим това. Хайде да ги прочетем. Ако сградата имаше история, аз щях да съм първата й дума. Не гледай нагоре, не бързай напред, началото винаги е най-близо. Намери картата. Ако сградата имаше история, аз щях да съм и първата дума. Първата дума, какво може да значи? Става дума за... Първа стая? Йордана Иванова Радкова. Професионална гимназия Свети Димитрий Солунски, 12 клас. Хоби – спорт, пилатес. Нека проверим. Хайде. Я виж какво намерих. Петък, 13 часа. Кафовете, които имат какво да кажат. Това за нас не става въпрос. Да знам кое стои за това. Има координати, трябва да ги проверим. Димитър Маринов Върбанов. Професионална гимназия Свети Димитрий Солунски, 12 клас. Хоби – компютърни игри. Нека ги проверим. Окей, намерихме я. Часа е 2 без 15. Нека побързаме тогава, защото не е много време. Хайде, закъсняваме. Хайде,